От OpenAI пуснаха своя нов GPT-5 модел. Тествахте ли го? Какво мислите за него? Аз го тествам ежедневно, даже ежечасно, вече няколко дни и съм доста доволен от него. Това, което забелязвам, най-голямата разлика, която забелязвам е, че сега отговорите са доста по-дълги. Даже ми се е случвало няколко пъти да го питам за обобщение на това, което той ми е написал. Но да, напишете в коментарите, вие тествахте ли го и какво мислите. Аз наистина усещам, че е по-добър. А видяхте ли новите функции в Instagram? Вече, освен че можеш да репостваш постове, както можехме да правим в TikTok, сега можеш да си пишеш и с AI профили. Не знам на вас какво ви излиза, когато влезнете при AI профилите, но на мен ми излиза Стоян Колев, който ще ви помогне, ако ви се счупи климатика. Излиза ми Дрейк, излиза ми Пешо, излиза ми Румпи, излиза ми баща ти и Бойко Борисов. Ако искате, може да си създадете и свой такъв чат профил. Пишете в коментарите какво мислите и според вас има ли смисъл от толкова много AI функции.